Здравейте хора, днес ще играем Fall Guys. Видях, не сте коментирали, но трябва да пишете какво да играя, ако искате да гледате видео. Да. И не забравяйте, на 500 последователи ще има giveaway. И това видео искам поне 500 лайка, защото съм нов в YouTube и така. Чакаме. И хора, не забравяйте да ме последвате. И миналия път не успях в Fortnite, затова тук ще направя да се направят коментарите, да можете да ми кажете наказанието. И ще го направя, ще си избера едно наказание. И ще го сложа на видео. И ще го направя просто. Едно видео там, където само това. Чакайте хора. Коста, Един малък добре кат. съм, Върнах се. Нека да продължим. Защо се не заплиш? дали си гледай децата? Един малък кат. Така, готово. Почваме. Къде съм, бе? Чакай да правим апарата видео. Пустай си телефона си. Рапапа. Хора, трябва да го успея това. Но Fall Guys не е много трудна игра. Иди да пиш повече ракия. Не. Другия път, ако искате, може да играе малко Rocket League, но може да крашва. Затова не ме хейтете в коментарите, ако играем Rocket League. Не бе, човек, стига. Колко време играе в Fall Guys? Да, хора, не съм играл някъде от една година. Не!
Не! Хора, казвам ви, аз ще крашвам. Снимаме 5 минути, аз сега правя всичко. Не. Окей, перфект. Перфект, това е, да, перфект. Так. Не. Това ще краша. Има 17 човека. Game over. Ще почнем нова игра. Хора, докато не завърша на първо място, видеото няма да спре. Или ще спре. Но сега ще успея. Чакайте, как се левкаше? Опа. Хора, пишете в коментарите каква игра да играя. И като ще се заредя PlayStation с пари, ще я купя. Искам да го предам. Don't fail off. Хора, ще се опитаме това видео да покажем. Евно, Бони, Блу, Бе... Опа. Имахме малко катове тук. Хора, другата игра може да бъде Call of Duty. Само да ви кажа, че на Call of Duty съм просто много добър, хора. Като ви казвам много добър, ама много добър. Там някой да ме би най-добрите оръжия. Нови мапове. Хора, ако това не са нови, не ме съдете, аз не знам, не съм играл от една година. Тоест от пакет, какво? Boys and girls, we're gonna make this thing if you know what I mean. Който ми е гледал канала, знае, че съм правил песен. И да не ме хейтят. И ако иска някой да играе с мен нещо, може да стане. Уи! О, не! Не знам нищо в тази игра. Не! Да, хора! Давай! Аре! Така. Стига, бе, брат, ти е бам. Бам. Опа! Хора, до сега съм много човека в нас. Не. И... така. Давай. Хора, моля ви,
сме